Здравейте хора, това е клип на Майнкрафт, аз съм EvioLeague.bg. Ще спрат ли да ми пишат най-накрая по Viber? Това е първият клип на Майнкрафт. Тук това е терасата. Масата за гости, ако идва някой. Тук се чествате. Долния етаж сега ще ви покажа. Това тук е джакузито, басейна. Спри го да ми звъниш. Извиняй се, саднах се. Писна ми да ми звънат. Ще направя giveaway на един играч от FIFA 15. Какво друго да правим? Не знам, това... Не, това няма да е от къпа. Ще ходим да копаем малко. Не знам някъде да ходим да копаем. Ще направя нещо. Ще направя... Не знам какво... Не знам какво да направя. В другия клип дайте в коментарите какво да направя. Съжалявам, че е толкова кратък клипа. Но е така, няма какво да направя. Не знам какво да направя. И не знам, без да искам направих много крафтинг тейбъли. Ама много. И това беше от мен. Абонирайте се, оценяйте. Едни приятели може да снимат с мен клип. Ама ще видя. И това от мен. И бай-бай.